Доброто с посвета у нас в 7 сутринта. Коалиционното правителство, предложено от кандидатът за премиер Кирил Петков, ще бъде гласувано от нас от депутатите. Това ще стане на извънредно заседание на Народното събрание от 13 часа. В дневния му ред са включени три точки. Избиране на министър-председател на Република България, приемане на структура на Министерския съвет и избиране на Министерски съвет. В петък Кирил Петков получи и върна изпълнен мандат за съставяне на кабинет на президента Румен Радев. За да бъде приета структурата и състава на проекто кабинета Петков, са необходими 121 гласа от народните представители. Коалиционните партньори Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ и Демократична България разполагат с 134 народни представители в новия парламент. На извънредното заседание ще присъства президентът Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова. Малко по-късно в президентството държавният глава ще приеме представителите на второто на Радев служебно правителство за тази година, което беше назначено на 16 септември. А тържествената церемония по приемственост в изпълнителната власт ще се състои в 15 часа в гранитната зала на Министерския съвет. БНТ ще излъчи на живо дебатите и гласуването на новия кабинет. Гледайте специалното предаване Формулата на властта, новото правителство от 12 часа и 30 минути по БНТ 1 и на сайта ни bntnews.bg. Остава усложнена обстановката в страната след проливните дъждове през последните два дни. Частично бедствено положение е обявено в Смолянска област. Най-тежко е в Борино, Родозем и Неделино, след като реките Арденска, Чепинска, Елховска и Неделинска преляха. Триетажна къща се срути до основи в село Стойките заради свлачище. За щастие без пострадали. В община Девин са на много места пътищата са пропаднали, а селата Триград и Ягодина остават откъснати. От общините запълват с чакъл и баластра дупките по пътя там, където е възможно. По пътищата в областта има свлачища или пропадания. На много места движението е в една лента. Сериозни щети има и по няколко водно-електрически централи по поречието на река Въча над Девин. Пътят между Смолен и Девин продължава да е затворен заради подкопаване на платното от предошлата река Широколъшка. Бедствено положение и в четири общини в Пиринско след проливните валежи, Симитли, Гърмен, Благоевград, а в полунощ и в Петрич. Заради отнесени пътища няма достъп до важни за водната инфраструктура обекти и градът е заплашен от режим на питейната вода. Критична е ситуацията в Кресна, Хаджидимово и Банско. Десетки свлачища, откъснати пътища и преливащи реки. За щастие бедстващи хора няма, но има откъснати пътища към някои села в региона. Затворен е пътя за село Сушица в община Симитли заради подкопаване на пътното платно. На много места реките Струма и Места излязоха от коритата си и заляха земеделски площи. В момента има обилен снеговалеж в Югозападна България. Проходът предела е отворен и е затворен и се почиства от снегопочистващи машини. По пътя Банско-Гоце Делчев има и паднали дървета. 532 са новите случаи на коронавирус в страната. За изминалото денонощие малко над 4% са положителните от направените над 12 700 теста. Броят на пациентите в болница е над 5000, от тях 629 са в интензивни отделения. Починали са 50 души за денонощието, от тях 94% не са били вакцинирани. Излекуваните са 451 души. Поставените дози ваксини в неделя са 3704. Протести срещу COVID-ограниченията се проведоха в много европейски държави. В Чехия демонстрацията беше насочена срещу задължителната вакцинация на пенсионери, военни, здравни работници, полицаи и пожарникари. Мярката беше наложена от отиващото си правителство на премиера Андрей Бабиш и трябва да влезе в сила през месец март. Демонстрацията протече без спазване на физическа дистанция и без носене на маски. Малко над 60% от населението на Чехия е напълно вакцинирано срещу COVID-19. Продължава отчаяното издирване на оцелели във фабриката за свещи в Кентъки. Губернаторът на щата заяви, че ще е истинско чудо, ако под отломките на рухналата сграда бъдат открити живи хора.
До сега 40 души са спасени от фабриката, но около 60 са в неизвестност. Най-малко 92 са жертвите на серията от близо 30 унищожителни торнада, които върхлетяха Съединените американски щати. Стихията нанесе огромни щети на цели градове. Коледното настроение завладя Будапеща. По улиците на унгарската столица премина традиционния маратон на дядо коледовци. Условието на състезанието е участниците да са в оскъдно облекло. Независимо от смразяващата температура, около 40 души се включиха в бягането. Средствата от маратона ще бъдат дарени на детски организации. Останете с Денят започва и Иво Никодимов. Още новини ще открите на сайта ни bnetnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващата емисия по света у нас е в 8.